Аз съм в компанията от една година и често казвам съм имал много интересни неща, с които съм се занимавал. Работя основно за нашия клиент CC Intelligent Systems, които са Insurance Tech компания. Лейн е компания, която се занимава изцяло с отдаване и връщане на коли под лизинг, както и за техния мейнтенанс. В момента аз и екипът ми разработваме 3 различни опции за връщане на тези коли. Разработваме приложение за Collision Estimating, което улеснява живота на хората при ПТП и прави самия процес много по-лесен и не толкова стресиращ, колкото е за самия човек в момента. Занимаваме се с функционалност, която позволява на юзерите да пълнят документ. Вместо да го ревюрат ръчно за изключително дълго време, системата го прави това за тях. Обновяваме Automation фреймворка, с който разполагаме, за да можем да подсигурим повече стабилност на софтуера, който предоставяме на иншуранс компаниите. Моята роля е свързана с support, т.е. когато те имат някакви проблеми, те пристигат при нас и нашата работа е да се погрижим тези проблеми да бъдат отстранени и клиентите, както и ние, да работим по-плавно. Аз лично отговарям за апчаста и това, за което аз се грижа, е юзер интерфейса да е френдли, да е функционален, лесно се използва. Също така гледаме наистина да улесним нашия живот и живота на нашите потребители.